поводът, по който сте се събрали, е публичната защита на дисертационния труд на Калоян Леонидов Янков на тема граждански избор в условията на обществена трансформация. Аз съм доцент Катя Михайлова и ще бъда и съм председател на нашото жури, така че водя това второ заседание на нашото научно жури. Съгласно заповед 2513 от 4.10.2022 година, това е заповед на ректора на УНСС, ние днес следва да проведем публичната защита на докторската дисертация на Калоян Янков. Журито по тази защита е в състав професор доктор на социологическите науки Ринка Певчева от Югозападен университет, доцент доктор Тонка Никола от Университета за национално и световно стопанство, професор доктор Татяна Коцева от Бургаски свободен университет, доцент доктор Светлозар Кирилов от Софийски университет и аз доцент доктор Катя Михайлова от Университета за национално и световно стопанство. Аз съм също така и научен ръководител на докторантите. И по силата на по-старите закони мога да бъда в неговото научно жури и още повече дори председател на научното жури. Има твърд дневен ред, който бих искала накратко да ви запозная. Откриване на заседанието и представяне на научното жури. Докторантът прави кратко изложение, експозе на дисертацията си, след което думата имат членовете на научното жури, за да ни представят техните рецензии и становища. Рецензии са подготвили професор Добринка Печева и доцент Тонка Никола. Тук е мястото да ви съобщя, да ви кажа, че според вашето желание, уважаеми членове на журито, бихте могли да прочетете рецензиите си в пълен обем или само част от рецензиите си. Оставаме това на ваша преценка. Рецензиите и становищата са публични. Те са били вече цял месец на сайта на нашия университет. Така че всеки, който искал да се запознае или е имал някакви забележки, някакви бележки към работата, е могъл да направи това сега. След като членовете на уважаемото научно жури представят своите становища и рецензии, отново ще има дума докторанта, който да направи отговор на бележките, които рецензентите са поставили. Също така, вие всички ще имате думата да му задавате въпроси, да му кажете, че се справи добре или каквото бихте искали да споделите с него. Когато докторантът успешно се защити, членовете на журито ще гласуват за или против присъждането на образователна и научна степен доктор на Калоян Леонидов Янков. Надявам се, вотът ни да бъде успешен. С това ще приключи и днешното публично заседание. Да започнем най-напред с кратка информация за дисертанта. Ще я взема от становището, което аз съм подготвила. Докторантът се е обучавал по докторска програма по социология на катедра икономическа социология на Университета за национално и световно стопанство. Обучението е осъществено в редовна форма. Докторантът е ползвал правото си на еднодневно удължаване на срока, също така трансформиране от редовна в заточна форма и едно прекъсване, което също е било негово право. Преди докторантската си програма Калоян е завършил магистърска програма в бизнес администрация, информационни технологии и комуникации в професионално направление 3.5, обществени комуникации и информационни науки в Университета по библиотекознание и информационни науки. Преди магистърската програма Калоян беше бакалавър в Университета за национално и световно стопанство, завърши специалност медии и журналистика в същото професионално направление, обществени комуникации и информационни науки. Уважаема Светлана Михайлова, уважаеми членове на научното жури, скъпи колеги и приятели, радвам се, че имам възможността да представя пред вас дисертационното си изследване на тема граждански избор в условия на обществена трансформация. И с техниката всичко е наред. Така че продължаваме. Съдържанието на експозето, показано на екрана в момента, следва структурата на дисертацията.
тезата на дисертацията е изградена върху структурно-функционалната парадигма в социологията за въздействието на макросредата върху избора, действието и поведението на отделните индивиди, групи и общности в рамките на обществото като система. Обект на изследването са младите български граждани на възраст между 18 и 30 години, извършващи граждански избор в съвременното трансформиращо се българско общество. Предмет е гражданският избор на младите хора в условия на обществена трансформация с акцент върху политическия избор. Цел и задача. Целта е да се очертаят модели, чрез които младите хора правят граждански избор в условия на обществена трансформация. За постигането на тази цел дисертацията си постави следните задачи. Първо, теоретично изследване. Второ, теоретично моделиране, дизайн и програма на емпирично-социологическо изследване. И третата задача – провеждане на емпирични изследвания. Методите за набиране на първична информация са вторичен анализ на данни и сондажно онлайн анкетно проучване. Теоретико-методологическата призма на дисертационното изследване е разработена на три нива – макросоциален контекст, макросоциален контекст и социално-психологически контекст и социално-психологически контекст. Младите хора днес правят граждански избор в условия на обществени трансформации, продиктовани от макрополитиката на глобализацията. Разглеждам три основни обществени трансформации – трансформация на идеите, на технологиите и на човека. Това е показано на фигурата. За трансформациите на идеите съм приложил и разчитал на теоретичните концепции за глобализацията на автори като Мартин Олброл и Манфред Стегар, които правят в дълбочина прецизни разрези на трансформациите на идеите за модерността, постмодерността и глобализацията. Също така съм стъпил и на раменете на Зигмунд Бауман и идеята му за трансформацията на обществото в течно общество, изградено от течни идентичности, както и на много други автори, занимаващи се с разпада на познатите ни мета-разкази за устройството и функционирането на света. Паралелно с тези процеси протичат и технологични трансформации, като по-подробно за тях съм се позовал на знанието, дадено ни от автори като Мануел Кастелс и концепцията му за мрежовото общество, както и виждането на Клаус Шваб за технологичните революции, последната от които четвърта индустриална революция, той вижда във всепроникващата сила на цифровизацията и информационните технологии. Трансформациите на човека са представени с помощта на постановките на учени като Ерик Фром и изместването на видения от притежателния модус, или замяната на девиза «Аз съм това мисля» с «Аз съм това, което притежавам». Или Зигмунд Бауман, който разсъждава върху екзистенциални дилеми на човешкото битие, като дали човек работи, за да живее, или живее, за да работи, която той днес вижда като дали е необходимо на човек да потребява, за да живее, или да живее, за да може да потребява. Използвал съм и теоретичните постановки на Херберт Маркузе за едноизмерния човек, естествените и изкуствените потребности. За трансформацията на Homo Faber в Homo Consumericus работих с трудовете на Норберт Болц и идеята му за консумизма като религия, с Жил Липовецки и хипер- и турбопотреблението, Жан Бодляр, Кристиан Банков и други теоретици на потребителското общество. Крайният резултат от трансформациите на обществото като система е появата на един нов човек, който мисли, чувства, избира и действа в условията на тревожност. Тревожността се наблюдава както в средата, така и в изборите му, така и в него самия. Несигурността, тревожността и страха представляват социално-психологическия контекст на граждански избор на младия човек днес. Тук виждаме именно взаимодействието на макросоциалния и социално-психологическия контекст на гражданския избор. Формата, съдържанието и динамиката на трансформациите на обществото като система, разглеждани през призмата на глобализацията,
генерират несигурност във всички сфери на системата на обществото. Използваните теоретични концепции позволяват несигурността, тревожността и страхът да бъдат разглеждани като основни компоненти на социално-психологическия контекст на гражданския избор. Несигурността, тревожността и страха не са нови феномени. Интересни са съвременните им проявления и как те влияят върху процеса на вземане на решение от младите хора, на техните действия и отказ от такива. За да изследвам дълбочината, на която съм способен на този етап от развитието си, тези три понятия, работих с идеи на мислители като Тома Аквински, Барух Спиноза, Сьорен Киркегор, Роу Мей, Карол Изарт и Георги Фотев. На тази основа разработих междуравнището на теоретичния модел на дисертацията. Роу Мей дефинира времето, в което живеем като епоха на тревожността. Но коя епоха и обществените трансформации, протичащи в нея, не е била съпътствана от тревожността? Отговорът е всяка. Философски погледнато, човешкото битие е фундаментално необезпечено битие. А това прави човека тревожно същество по дефиниция. Битието на човека е едновременно битие на необезпеченото доверие и битие на удостоверената довереност. Човекът и неговите избори са разположени между метафизичния страх или страхът от необезпечеността на битието и неговия край и доверие в битието с неговата обезпеченост и базисно доверие в битието, което не ни обезпечава. И в това се състои един от парадоксите на човешкото съществуване. Тревожността е скрита в човека и се проявява в неговите действия, в решенията, които взема, в изборите, които прави. Но също така тя е скрита в обществената система и става явна при обществените взаимодействия. Трансформацията на тревожността от имплицитен в експлицитен проблем е дълъг процес, като катализира трансформациите на идеите, технологиите и човека. Тревожността, предизвикана от породената несигурност от съвременните обществени трансформации, я превръща в ключов елемент от средата, в която младите хора правят своите избори. Несигурността и тревожността са усещания, които на свой ред предизвикват емоцията на страха. Изборът никога не е само рационално или само емоционално действие. Той винаги е някакъв баланс между тези два компонента. Несигурността, тревожността и страха се отнасят именно към емоционалната компонента на гражданския избор и силата на влиянието им върху така наречения информиран рационален избор води до личната оценка на взетото решение като правилно или погрешно. Продължавам с методическата основа на дисертационното изследване. За очертаване на профила на обекта на изследване са използвани годишен доклад на младежта от 2019 на Министерство на младежта и спорта, изследване на ценностните нагласи на българите на изследователски център Тренд от 2017, доклад от национално представително изследване на българската младеж на фондация Фридрих Ебер и реализиран от Gallup International от 2018, както и статистически изследвания на Националния статистически институт. За моделиране на изследване на предмета, електорални изследвания тип Exit Poll, провеждан от регистрираните в ЦИК агенции за периода 2009-2021 и официалните резултати за периода юли 2009-ноември 2021. Относно сондажното онлайн анкетно проучване, то е проведено в периода март 2021-май 2022 и представлява онлайн анкета според отзовалите се. Проучването е антуражно. Платформата, която е използвана, е Google Docs. Разпространението му е през социалната медия Facebook и имейл. Валидността е само за изследваната група лица и няма представителност за 18-30 годишните. 318 е броя на изследваните лица. Съвкупността е разпределена по социално-демографски характеристики. Въпросникът е съставен от 35 въпроса в 13 индикаторни материи, които са посочени на слайда.
Сега бих искал да ви представя подхода, по който съм изградил теоретичния модел на предмета на изследване. Факторите, които въздействат на гражданския избор като предмет на изследване, съм разгледал съответно на микро, мезо и макро обществено равнище. Тук е илюстрирана операционализация на факторите на микро обществено равнище. Всеки един понятиен индикатор е допълнително операционализиран по начина, по който са илюстрирани понятийните индикатори на малката схема. Тук като пример давам операционализация на понятийния индикатор университет. На мезо и макро обществено равнище подходът е същия, както и на микро обществено равнище. На макро обществено равнище групите, които са включени, са обществено управление, качество на живот и социален характер. Влиянието на факторите на макро обществено равнище носят всички особености на общата социално-психологическа и обществена среда. Ето и основните изследователски резултати, които потвърждават хипотезите на изследването. Първа хипотеза. Въздействието на макросредата върху граждански избор на младите граждани. Гражданският избор се реализира във все по-сложна и нееднозначна среда. Социалният контекст тласка младите граждани към силните на деня, оставяйки на заден план фактори като ценности и идеологии при правенето на граждански избор. Потвърждаване на хипотезата за ориентация към силните на деня и показване, че изборът е предимно целия рационален и изборът е по-скоро афективно социално действие. Втора хипотеза. Социологическата ефективност на гражданския избор може да се окаже по-висока от същата на други типове избори. Всеки граждански избор, който се прави в условия на тревога, несигурност, страх, увеличава, не намалява същите несигурност, тревога и страх. Трета хипотеза. Очакване да се очертаят няколко различни модела за правене на избор, тъй като е на лице цивилизационно разслояване в обществото. Различни са причините за правенето на различни избори – образование и специалност, избор на работа, решение за създаване на семейство и деца, културен избор. Четвъртата хипотеза – усложняване на факторната комбинация, която влияе върху граждански избор на младия човек в несигурна среда. Наблюдава се права пропорционална зависимост между несигурността на социалния контекст и факторите, влияещи върху избора. Колкото е по-висока несигурността, толкова по-осложнена е конфигурацията от въздействащите върху избора фактори. Позволете да представя типа графики, с които се илюстрират резултатите от изследването. Така, ето е първата. Тук е показана илюстрация на разпределението на микрофакторите семейство, колеги и приятели и интимен партньор по възрастови групи, по индикатор, с кого най-често обсъждате личните си избори. По подобен начин са илюстрирани всички данни, които получих от онлайн изследването. На фигурата са представени проценти гласувалите млади хора от всички гласували млади хора за партии и коалиции на парламентарните избори в периода 2009-2021. Резултатите от вторичния анализ на данни са продукт на собствени изчисления по данни на Централната избирателна комисия и проведените екзит полове за съответния изборен период. Разпределенията по останалите индикатори графично са представени по подобен начин. Следва да кажа няколко думи за научните приноси. Научните приноси, които достигна изследването според мен, са следните. Приложена е социологическа дефиниция на основното понятие, което е предмет на настоящето изследване – граждански избор. Понятието е дефинирано като социално действие със съответна социологическа ефективност. Очертани са модели на граждански избор на младото поколение български граждани 18-30 годишните, така нареченото поколение Z. По-конкретно,
личният избор в сферите семейство, образование, професионална реализация. Потребителският избор, включително избора на културно потребление като граждански избор. Политическият избор, като е изведен динамичен ред, проследяващ този тип граждански избор на младите българи. Предложена е и формула на зависимост между социалния контекст и граждански избор на младите. Несигурността на социалната среда и усложняваната комбинация от фактори, въздействащи върху гражданския избор на младите. Граждански избор, направен в социална среда на несигурност, тревожност и страх, генерира още повече несигурност, тревожност и страх обратно в социалната среда. И с това моето експозе приключва. Благодаря за вниманието. Благодаря, Кълняни, си извинявам, че забравих ти думата първо на теб. И всички чухме вече, експозето на докторанта и сега наистина давам думата на професор, доктор на социологическите науки Добринка Пейчева, за да ни каже какво е написано в рецензията за дисертацията. Няма да прочета цялата рецензия, тъй като повече от месец вече стои на сайта на университета. Запознали сме се, предполагам, че и всички гости са запознали, уважавайки докторанта. Така че ще, както и започнах от втора точка, дисертационният труд на Калян Янков, граждански избор в условия на обществена трансформация, е в обем на 202 страници. Има си съответните увод, три глави заключения и приложила е въпросните онлайн, на онлайн анкета. Добре структуриран труд, включва цел, задачи, предмет, методология и следователски ограничения. Нещо, което рядко се среща в някои от дисертационните трудове. Темата е актуална, даже с една перманентна актуалност. Виждате политическите условия и политическите процеси в нашата страна, така че темата е съвсем в унисон с процесите. Социалните трансформации са фундамента, върху който е развита дисертацията, и също са представили като продължаващ във времето процес, а самото трансформиращо се общество е етикирано като тревожно, с присъщата му несигурност, тревога, страх сред хората, влияващо върху гражданския политически избор на младите граждани. Оценка на целта е третата точка. Дисертацията, както казах, притежава цел, задачи, предмет, обект, хипотези. Целта е да се очертаят модели, чрез които младите хора правят граждански избор в условията на обществена трансформация. Описани са и конфигурацията от фактори, които влияят на избора на младите българи, както и тяхното ранжиране по сила на въздействие. Сега аз виждам малко целта като своеобразна задача, а конфигурациите от факторите също като подзадачи, но това е въпрос и на виждане. Иначе задачите са експлицитно изведени, следват логиката на главите в дисертационния труд. Обектът и предметът са експлицирани взаимосвързано. Не е много лошо, но не е много добре. В смисъл би трябвало, според мен, при бъдещето публикуване, ако изобщо се публикуват обект и предмет в бъдещето публикуване под формата на книга, да се помислят още малко, така мисля, че се заслужава. Използваната литература, аз и на вътрешното обсъждане казах, за първи път виждам дисертация, която е написана добре, с използване само на български източници, тъй като при нас пък има доста преводи на западни автори, писали по темата, така че виждам едно наситено с авторови виждания, идеи и така нататък в дисертацията и не го смятам за голям недостатък. Даже не пиша дори, че е недостатък.
значими теми, значими за темата автори са включени. Третата ми точка е свързана с оценка на получените научни и научни приложни резултати, където като че ли повече обръщам внимание, въпреки че сякато си го прочетах много-много, не се разбира точно какво имам предвид, обръщам внимание върху критика на самокритиката на автора, върху нещото, което е произвел. В смисъл такъв, самият дисертант пише, че темата е широка и непосилна за докторантско изследване, поради което си е наложил да се слагат ограничения. Аз не бих писала, но как и да е. Така. Отсъствието на конкретика е насочило дисертанта да навлезе в... Тук говоря и за заглавието малко, че така в общ план, в контекста, на който той се самокритикува, му е наложил да навлезе в философски, идеологически, ценностни и политологични парадигми от глобално естество, които сами по себе си го представят в добра светлина и обогатяват знанията на читателите. Спирам внимание на центрирането на изследваната проблематика на трансформациите в България на тяхната аргументация, като не съвсем успешно получил да се, както и спецификата на експлицирането на нещата в България, но винаги може още какво да се желая. Ако поставянето, сега обръщам внимание на поставените ограничения, ако поставянето на ограничения само по себе си добър похват за един докторант, а изобщо за всеки от нас, за всеки един учен, не е добре, ако те са отнесени, но буквално почти върху всичко, мисля, че в първия вариант, който четох, не беше чак така. Чак така. В смисъл и върху предмети, и върху обекти, и върху времеви периоди, върху резултатите, особено така самокритично е подходил дисертанта, подкрепен от научната си ръководителка, да напише, че изследването, което анкетата, която е проведена, не е представителна. Ами да, не е представителна, особено в този период, който сме били в COVID-пандемията и особено поради факта, че на отзовалите си принципа, на отзовалите си използваме, ние не можем на сила да караме да откликнат на нашите докторанти толкова много, колкото би ни се искало. И това, че не претендираме да е представителна, не трябва да ни обезкуражава да изведеме нещата като фактология, като разкрити тенденции, като още повече, че толкова много вторичен анализ е направен на много изследвания, така че аз мисля, че така, без да смятам, че е автогол, защото не слагам гол, не вкарвам гол, мисля, че нещата са се получили даже повече от прилично. Даже повече от прилично. Тук малко те обръщам внимание върху върху последните думи, с които пък започвате като първи в увода си, преценям наложилите се думи в последно време, преценям антиваксър и изчегъртване като маркера за времето, като маркери на времето. Мисля, че са по-скоро за края, а не за периода, който ви самия така извеждате като период, включен във вашето изследване. И че противопоставянето, ние тук сме присъстващи и по-големи, които знам, че противопоставянето имаше и много по-други сериозни така, основи. Така че в тези в глобален план, които са описани в книгата, не са за подценяване, но не са за подценяване и нашите и до ден днешен откриващи се полярни възгледи за базисните неща, за фундаменталните промени, които настъпиха именно през 89-та година и които поляризираха толкова много и имат рефлексии до ден днешен.
така, постигнатите резултати и подбраната методология в дисертационния труд са релевантни. Дисертационният труд е замислен и реализиран с релевантна методология, изработен теоретико-методологичен модел, провеждане на авторово изследване, вторичен анализ. Това са все неща, които са позитиви. Поставените задачи са изпълнили в рамките на обективните ограничения от пандемичната обстановка. Искам специално да подчертая, че дисертантът разкрива много, много добри аналитични умения. Усвоил е прилагането на емпирични социологични методи. В случая индивидуална пряка анкета, проведена по обективни причини, онлайн и вторичен анализ на данни. Оценявам приносите, изведени от докторанта. Предложена е дефиниция на гражданския избор като социално действие в рамките на социологическата траектория. Приемам го. Очертани са модели на гражданския избор за младото поколение в различните периоди, изброени. Предложена е формула за зависимост между социалния контекст и гражданския избор на младите. Оценка на публикациите. Калоян Янков представя повече от изискуемите 2 броя научни публикации. Получените резултати, дисертационният труд са успешно разпространени и налични в специализираната научна литература. Езикът, на който е написан трудът и публикациите, е академичен. Разкрива, подчертавам пак, освоено асоциативно мислене и високи аналитични умения. Авторефератът съответства на съдържанието на дисертационния труд. Бележки. Основният недостатък на дисертационния труд виждам в заглавието, заради което се е наложило да бъдат поставени толкова много ограничения. Така, налице отсъствие на доказателствен материал, според мен, за едно от написаните твърдения на дисертанта от фундаментално естество за България, че е налице цивилизационно разслоение на обществото. Забелязва се, но мисля, че откроено е, но мисля, че аргументациите са малко по... изиска се повече аргументации. Но бележките ми и препоръките ми не омаловажават постигнатото в реализирането на дисертационния труд, а то никак не е малко. За заключение искам да подчертая, че ще гласувам с да за присъждане на заобразователната и научна степен доктор на Николай Янков, по-специално социология, професионално направление, социология, антропология и науки за културата. Благодаря за вниманието. Професор Печева, и аз ви благодаря. Нека да преминем към втората рецензия. Това е рецензията на доцент доктор Тонка Никова. Заповядайте. Благодаря. Мисля, че... На професор Печева. Благодаря. Първо искам да изразя своето удоволствие за възможността да работя с колегите в това научно жури, да потвърдя част от това, което и колегата вече каза относно структурата на дисертационния труд. Увод, 3 глави, заключение, цитирана използвана литература, унагледен материал с графики, фигури. Също така дисертационният труд е в обем от 212 страници. Има и автореферат в обем от 29 страници, който адекватно отразява конкретни части от дисертационния труд, представен и такъв автореферат. Темата, разбира се, актуална. В дисертационния труд са формулирани от докторанта цел, обект, предмет, конкретизирана е теза на дисертационния труд, хипотези също така, описани са и методите. Всъщност литература, да, също съм отбелязала, която основно докторанта използва, от 152 научни източника е предимно на кирилица и всъщност мисля, че има и все пак 5 източника на латиница, както и са използвани емпирични изследвания, научни доклади, от научни доклади и нормативни документи.
Това, което бих искала да кажа във връзка с оценката на научно-приложните, постигнатите научно-приложни резултати, че всъщност дисертационният труд следва необходимите две посоки на изследване, като необходимите посоки на всяко едно научно изследване, а именно теоретично и емпирично изследване са представени в дисертационния труд. Разбира се, предимно и основно с подхода на социологията в рамките на конкретна парадигма, която той още формулирайки тезата всъщност представя. Спазена е академичната етика, достатъчно приемлив е научния език, който използва докторанта и поставените задачи са адекватно всъщност. Те са отразени и освен това са и оптимално изпълнени. Това, което също искам да кажа, че приемам посочените приносни моменти. Имаме и три научни разработки, представени от докторанта, два доклада и една студия. И те в достатъчно приемлива степен представят постигнатите резултати в процеса на теоретично и емпирично изследване по проблематиката на труда в научната литература. Това, което искам да отбележа във връзка с моите критични бележки, които присъстват по-скоро в въпросите, които съм задала. Първо смятам, че наистина би било би спечелил труда, ако бяха представени и някои изследвания по проблематиката, направени в чужбина, в тази област на проблематиката на труда. Също така, мисля си, че труда би бил по-пълен, ако докторанта беше представил и съответните статистически методи, а и програми, в които е направил всъщност, чрез които придобитата от емпиричното изследване индивидуална информация е преработена в статистически в информация, годна за анализиране. Във връзка с това, всъщност аз поставям и съответен въпрос, а именно, ако може докторантът да даде отговор на въпроса, описателна, обяснителна статистика ли е използвана и приложена в емпиричното изследване. И още един въпрос във връзка с това, както и с поставените всъщност хипотези, там за мен има конкретен момент, който трябва добре да се обмисли, ако ще се публикува наистина по-нататък труда. Именно това, което ме интересува, е все пак да даде отговор докторанта и на въпроса как се отнасят постигнатите резултати към тезата, която формулира в своя дисертационен труд. В заключение считам, че представените познания от докторанта Калоян Янков по темата, демонстрираните възможности и умения за самостоятелно извършване на емпирично изследване и анализ по тази интересна и актуална проблематика, ме кара да предложа на научното жури да гласуваме за придобиване на образователна и научна степен на доктор по научна специална социология, професионално направление 3.1 социология, антропология и науки за културата в УНСС. И всъщност ще гласувам с за това да се случи. Благодаря за вниманието в резюме. Благодаря и аз, доцент Никова. Преминаваме към становищата. Дисертацията получи 3 становища. Ще си позволя да започна с становището на професор Коцева, а ние доцентите ще бъдем най-накрая. Заповядайте. Да, благодаря, госпожо председател, уважаеми колеги и гости. Ще представя накратко моето становище. То не е много голямо, 3 странички, като разбира се, първата част, която е свързана с биографичните данни, това вече беше казано подробно. Сега, що се отнася до необходимата документация, свързана с публичната защита, всичко е направено както трябва, нужните документи са дадени, съответно и публикациите
три, за които вече стана дума. Интересен на момента с литературата. Аз съм отбелязала 168 източника. И даже сега се замислих, че нали, огромно. За мен не ми направи лично това впечатление, защото е доста богат материала от източници, нали, как е използвал включително. Те са една голяма част преведени, така че кога не ползвал. Така че мен лично това въобще даже не ми направи впечатление като някакъв. То не е толкова дефект, а просто като някакво несъвършенство, бих казала, на работата. Така, и сега всъщност по-скоро да премина към оценка на основните резултати и изследователските приноси в докторската дисертация. В първата теоретико-методологична глава докторатът извежда основни интерпретации в съществуващата литература на обекта на своето изследване – гражданския избор. Основната му теза почива на структурно-функционалната парадигма в социологията, защитаваща идеята за въздействието на обществената среда върху поведението на отделния човек, в това число и неговите избори. Гражданският избор се разбира като ценностно ориентирано действие по Вебер, което има три нива на обусловеност – индивидуално, микро, мезо и макро ниво. Докторантът анализира и систематизира широк набор от автори в международната и българската литература, най-вече с социологическа и социално-психологическа ориентация. Като лично на мен това ми направи на много добро впечатление, защото този наистина добър синтез между автори от социолози и автори, които са от социално-психологическата традиция в лицето, да кажем, на Роул Мей, който за първи път срещам социолози да използват така негови постановки, защото е определено на свят. Той е психолог. Разглеждайки спецификите на българския обществен контекст, докторантът изглежда няколко основни тенденции за последните няколко десетилетия, а именно протичащите процеси на обществена трансформация, глобализирането на българското общество с неговите позитивни и негативни аспекти за човешката екзистенция, нарастващите рискове и съответно тревожност и страхове в битието на съвременния човек. Синтезиран израз на промените в макросоциалния контекст е представен на фигура 1, страница 36 с три основни вектора – трансформация на идеите, технологична трансформация и трансформация на човека. Докторатът познава добре и систематизира идеите на основни автори, анализиращи същността на глобалното общество, за което вече стана дума, Баумът, Бек, Олбро и така нататък. Фокус на анализ е и потребителското общество и консумизма като религия и идеология на съвременното общество с референции към негови основни критици, като Ерик Фром, Хърбърт Маркузи и така нататък. Интересен и детайлен анализ прави докторантът на тревожността и страховете на съвременния българин като следствие както на глобализацията, така и на кризите, през които преминава българското общество. Тук отново той демонстрира добро познаване на социално-психологическата и социологическата и философската литература с позоваване на автори като Киркегоро, Мей, Изарт и много други, както и на основни автори в българската литература. Докторантът обосновава тезата за интердисциплинарния подход към обекта на своето изследване, взаимствайки знания от две основни дисциплини – социология на младежта и социология на страха. Аз за първ път и срещам такова направление в социологията. Така ли, значи, това са мои грешки, пропуски в моите знания. Така, с акцент върху гражданския, в това число политическия избор на младите хора в третия раздел на първа глава, докторантът извежда основни черти в портрета на младия българин 18-30 години. Използвани са проведени национални изследвания на последните години по темата за младите хора, като докторантът се опитва да изведе основни характеристики, отчитайки ограниченията на сравненията в данните. Това е нещо много важно, аз мисля, че въпросът за ограниченията, докторанта да е наясно какви са ограниченията, защото това е чистотата на анализа, който се прави.
Втора глава представя в детайли инструментариума на собствено емпирично проучване, онлайн анкета, на която се отзовават 100 респонденти. Въпросникът покрива най-важните предметни области на личностните избори на младите хора в сферите на образование, работа, семейство, миграция, здраве, материално потребление, потребление и начин на живот, политически избор, медии, комуникации и съответно нужните там социално-демографски данни. Представена е също подробна структура на факторите, влияещи на избора на трите нива – микро, мезо и макро, унагледени в схеми. Трета глава представя анализа на данните от собственото проучване, както и от вторичен анализ на данни от екзит полове, данни на ЦИК, Национални статистически институт по отношение на електоралния вот с акцент при младите хора. Представени са спецификите на личностния избор в сферите на семейство, образование, професионална реализация, както и потребителския избор. Детализиран анализ е проведен на политическия избор, като са представени интересни изводи за политическите нагласи на младите хора при гласуване за различни партии, за динамиката на политическия им вот през годините, за многофакторната обусловеност на изборите в условията на несигурност. И сега ще се спра на някои критични бележки с оглед на по-нататък по-нататъчната работа върху тази важна тема. Първата ми забележка е по повод прекомерното според мен разширяване на предмета на понятието граждански избор. Изборите, които правят младите хора по отношение, примерно на семейния и интимния живот, отношението към децата, родителите и прочие, членове на семейната общност, обхващат частната сфера на семейните отношения, което е извън, според мен, обхвата на публичния живот, към който се съотнася гражданското общество. Разбира се, частният живот на хората протича в конкретен социален контекст, идеологии, политики, норми и прочие, които въздействат на начина на семейен живот, изборите и така нататък. Последният смисъл, всички хора, които принадлежат към семейства, са граждани и правят граждански избори, но все пак при такова разширяване на понятието граждани се губи спецификата на отделните сфери. А при семейството спецификата е от особено значение, защото предопределя неговите граници и автономност отвъд публичното. И затова според мен е по-адекватен термин житейски избори, вместо нали, използвания термин граждански избор, избори. По-нататък анализа, по отношение на анализа на данните от собственото проучване, като безспорно са интересни, но аз бих препоръчала да се така допълни този аспект на признака социален статус, стига да има възможност на съчинище, данни. Така тезата за поляризацията на българското общество, изведена в първа глава, би се потвърдила или не от социално-статусния разрез по отношение на изборите на младите хора в различните сфери. Тоест, това е един изключително важен аспект в нали, изборите, вид, житейски общества и така нататък, когато се отчита и социално-економическия статус или нали, знаме, че една интегрирана нали, характеристика включва доста неща, включително може да включва и образование, и доходи, и така нататък, и така нататък, но той е един много важен разграничител в житейските избори на младите хора. И така, според мен, редица изводи за младите хора като цялостна хомогенна група биха получили нюансирани измерения при различните статусни групи младежи. Тъй като анализът на емпиричния материал почива основно на процентни и относителни дялови, т.е. според мен това си изцяло една описателна статистика, аз мисля, че нали, от гледна точка на конкретизацията и точността на използвания език, особено що се отнася до такива термини, като въздействие, сила на фактори и така нататък и така, значи това е, тук влизаме в една друга област на статистиката, което означава, че нали, ако нямаме
нали, методи, които да потвърждават или обратното да отхвърлят силата на определен фактор, значи нямаме право, нали, да използваме такава терминология, нали, за сила на въздействие. Сила на въздействие се измерва с определени статистически методи. И Фалган с оглед, нали, на прецизиране на езика, разбира се, ако има възможност докторанта по-нататък върху тези свои данни да направи един допълнителен, било то регресионен анализ или няма значение какъв, нали, така се каже, надскачайки този описателен статистически анализ, това би било още по-добре, нали, бих се задълбочил още повече изводите. И накрая в заключение ще прочета, нали, това, което съм написала, т.е. цяло позитивно моето отношение на дисертацията «Граждански избор в условията на обществена трансформация и системно проучване на гражданските избори на младите хора в България от условията на обществена трансформация на основата на задълбочен анализ на макросредата и богат емпиричен материал». Докторантът извежда важни изводи за младите хора в техните и техните избори. И аз уверено ще гласувам за присъждането на образователната научна степен доктор в професионално направление 3.1 социология, антропология и културни изследвания на Калуян Яков. Благодаря. Благодаря ви, професор Коцака, доцент Кирилов, имате думата. Благодаря. Ще започна с оценка на научните и научно-приложните резултати. Дисертантът обстойно анализира гражданските избори на младите хора в България. В неговите различни измерения разсъжденията до голяма степен се опират на един от уважаваните подходи в социологията, структурния функционализъм, гражданският избор, разбит на отделни важни аспекти – образование, професия, семейство, местоживеене, потребление, стил на живот, политически избор, медии, които след това са анализирани въз основа на свързаните с отделните аспекти емпирични индикатори. Дисертантът демонстрира добро умение за разгръщане на система от понятийни и емпирични индикатори. И тези са резултат от онлайн анкетата, която той е осъществил. Там са един тези такива конкретни или любопитни за мен, че най-много над половината от анкетираните млади хора предпочитат да посещават природни забележителности, около една трета ходят на исторически места или на кино, и на другия полюс с малък интерес са някои традиционни изкуства и културни места, които по-трудно привличат младите хора. Опера, балет, изложби и музеи, всеки с процентно дяло е под 10%. Интригуващо създаването от анкетата, доколко младите се интересуват от политика, стъпката, нейното влияние върху обществото и кои са факторите за техния избор, кого ще подкрепят по време на избори. Тези данни умело са съпоставени с резултати от лекторалните изследвания и статистическите данни относно изборните резултати. Емпиричните методи, онлайн анкета, подмета на отзоваите се и вторичен анализ на представителни социологически проучвания са напълно приемливи, добре комбинирани и съвсем обосновано подкрепят теоретичните разсъждения. Относно научните и научно-приложните приноси, приноси свързани с дефинирането на понятието до граждански избор и очертаване на моделите на гражданските избори на младите хора, могат да бъдат приети. Дисертационният труд логично и обосновано последява връзката между социалния контекст, често толкова като свързан с страх, тревожност и несигурност и гражданските избори на младите. Получен момент е провеждането на собствено емпирично проучване чрез онлайн анкета по метода на отзоваите се. Дисертантът коректно посочва ограниченията поради непресветлостта на анкетата, но все пак броят респондентът е доста голям, над 300 души. Резултатите са анализирани подходящо и изводите съчетани много добре с вторичният анализ от представителни проучвания. Като черта на дисертацията с приносни моменти, бих отбелязал стремежа и представянето на гражданските избори на младите хора да бъде на трите нива на социологическия анализ
макро, месо и микро, всяко ниво с конкретни индикатори и проследяване на взаимовръзката между тях. Бях задал два въпроса в моето становище. Първият въпрос беше свързан с това, че тъй като чест акцент дисертацията е, че моите хора в България извършва своите избори в ситуация на несигурност, страх и тревожност, характерни за времето, което живеят, преди 20-те на 21 век. Дали това усещане за уникалност на времето, че това уникално усещане не е иллюзорно, тъй като много други епохи има подобни неща, но всъщност дисертантът със своето изложение отговори на този въпрос, че и при други епохи може да се говори за такова усещане за тази несигурност. И с това остава само втория въпрос. Дисертантът пише, че социална среда и социален контекст са едно и също, но предпочита да използва по-скоро второто понятие социален контекст. И беше ми любопитно така да го попитам, тъй като по-скоро се използва социалната среда, дали не е било по-добре да почитам него бе социалния контекст. Заключение, въз основата на представената дисертация и на публикации към нея, може да се заключи, че Коянков отговаря на необходимите изисквания за присъждането на образователната и научна степен на доктор. Представените си труд е ясен, логичен, с добро ниво на аналитичност и хубав баланс на теоретични разсъждения и емпирични данни. Я ще ви послам положително. Благодаря ви, доцент Кирил. Благодаря ви, колеги. И аз най-накрая ще много кратък вариант. Ще споделя важните неща от моето финално становище за дисертационния труд на Калуян Янков. Представени са дисертации, автори са ради новинарски публикации. Приемам теоретико-методологическата и методическа основа на представената дисертация. Вече няма въпроси по тях. Спазени са стандартите на академичната етика и политиката на университета за почтенност в научните изследвания. Благодаря на Калуян за това, че стриктно се придържаше към принципите на научна етика. Оценка на получените научно и научно-приложни резултати. Приемам дисертационното изследване, приемам задачите на дисертационното изследване и резултатите, които дисертацията постигна. Калуян сподели, изложи пред вас резултатите в пълен техен вариант. Аз ще се спра само върху някои от тях. Особено ми харесва теоретичното моделиране на понятието граждански избор като социално действие по Макс Вебер и Толкът Парсънс. Особено ми харесва рефлексията, която Калуян прояви вследствие на бележка на неговия вътрешен рецензент професор Пейчева да провери и друга хипотеза. Дали гражданският избор може да бъде и комуникативно действие по Юрген Хабермас. Оценявам високо теоретичният модел на граждански избор, който той представи и който много стриктно и ревностно е приложен в онлайн анкетата, която е направена като част от тази дисертация. По повод на онлайн анкетите, знаем всички, че дискусия има върху това доколко да ги приемем и доколко да не ги приемем като социологически метод, който да дава достоверна информация. На нивото на докторатурите мисля, че можем да ги приемем, доколкото чрез това, което видяхме в работата на Калуян Янков, изглежда, че всички сме убедени, че онлайн анкетата може да ни даде информация за това дали докторантът може да изработи цялостен дизайн на програма на изследване, дали може да провежда емпирично изследване и по какъв начин това проведено емпирично изследване се отнася към етичните професионални стандарти за изследвания в социологията. Още три модела се очертават в дисертацията. Това е един модел на обществена трансформация. Видяхме го в един от слайдовете. Калуян смята, че има множество обществени трансформации. Три от които той определя като най-важни и защитава като най-важни. Това са трансформацията на идеите,
трансформацията на технологиите и трансформацията на човека. Приемам и предложената от него идея за социалната среда на несигурност, в която правим, в която младите хора правят избори, които връщат несигурност в социалната, обратно в социалната среда. По повод на хипотезите на изследването, искам да кажа едно изречение. Може би някои от хипотезите да звучат като вече доказани, като вече проверени, т.е. науката да няма нужда да ги доказва. Но в изследването ясно става, видно става и е ясно, че по хипотезите има натрупано всекидневно знание, но все още не е достатъчно натрупано научно познание по тях. В този смисъл, по този начин още веднъж казвам, че приемам резултатите от направеното изследване. Представени са три научни и научно-приложни приноса, които са приемливи от моя гледна точка. По публикациите, които са представени по темата на дисертацията, нямам забележки. Авторефератът отразява вярно дисертационното изследване. От него можем добре да се ориентираме в авторовият подход, в методическата инфраструктура. Направено е и резюме на основни съдържателни акценти от дисертацията. В автореферата са посочени приносите, посочени са и публикациите по темата, които представя пред нас докторантът. Литературата е само на български език, преди всичко на български език. Но това е недостатък на Калуян. Той не знае английски. Сега ще ви кажа на него голямо предимство. Много е честен. Признава си го. И затова литературата му е само на български език. Критични бележки, вече тя да го казах в началото, нямам аз каквото имах. Той успя в някаква степен да се справи с него. Но имам два въпроса. Какво налага използването на дисертацията на комбинация от следните три понятия? Страх, несигурност, тревожност. Подобен въпрос беше поставен на вътрешната защита и ето повтарям го, за да дам възможност на докторанта да изясни отговорът пред всички нас. Вторият ми въпрос е: резултатите, които са получени в изследването, дават ли идея, че съществуват обективни и субективни условия за свободен избор на младите български граждани днес? Благодаря на всички. Заповядайте, уважаеми гости. Имате думата вие да зададете вашите въпроси или да споделите това, което предизвиква дисертацията, становищата и рецензиите, които бяха споделени тук. Аз може ли само една вметка да направя цитиранията на български и на чужди езици? Наистина, от рано е това, че са цитирани, нали, западни автори, не в оригинал, на български език, защото има и обратния случай, когато се цитират на английски език, а всъщност са четени по български превод. Така че това е по-лошия вариант. Това е, че браво, че подходил по този начин. А иначе за английски е задължително. Тази връзка... Тази връзка, като продължение на това, за първи път срещам, но е страшно хубаво, литературата, която е използвана, да фигурира отзад, а не да напълняме отзад библиографията си с всевъзможни източници, включително на английски и на френски, пък да не сме използвали. Така че още едно честно отношение към автора да се причисли. Науката все пак иска честност и ако ние успеем на докторантско ниво да накараме докторантите си да свикнат с този принцип, значи, наистина сме свършили една добра работа. Заповядайте, ако имате какво да споделите. Не мога да не кажа няколко думи за Калуян, тъй като той се върти около мен повече от 10 години. Толкова си. Не знам. Може би са и повече. И затова искам да кажа неща, които вие не знаете и няма откъде да ги знаете.
Първо, той е изключително рядък студент. В този университет той е единствения, който още от първи курс си изработи стратегия да изсмуква от преподавателите най-доброто, което те могат. Примерно той няколко години подред е идвал на моите основни курсове и няма значение другите студенти дали присъстват, той присъства, води записки, задава въпроси. Знам, че е обиколил поне в няколко факултета и в много специалности, прави си проучване, кои са най-високо рейтинговите преподаватели, открива си дисциплината, нали, която е фундаментална за него, за разширяване на кръгозора, на професионалния му подход, отива, както при мен е идва, нали, отива и систематично посещава лекциите. Това е уникално. Защо е уникално? Защото съвременното младо поколение е прекалено егоцентрирано. Всеки си се интересува от това, което си работи, всеки всичко си знае, така че то е изключение. Второ, смело е. В науката има много хора, които са страхливи. А той е смел. Страхливо се, когато има така наречения мейнстрим в науката, някаква парадигма, 5-6 основни автора и ние се, като млади хора се залепваме за тях и не смеем да четем други неща, не смеем да говорим за други парадигми. В момента в България все още някакси така наречения структурно-функционален подход е избутан до границата, зад границата, под масата и така нататък. Той още от самото начало каза, това е системната парадигма в социологията. И никога не го е крил от студентските си работи, в минимумите си и така нататък. Това само по себе си е достоинство, защото много е пъстра социологията, добавяме и социална психология и други науки, антропология, социална и така нататък. Много е пъстра. Не може всички подходи да приемаш като основни. Някой може просто да не ги приемаш и да ги отхвърляш. И ми трябва да си го казваме тук. Малко хора от нас, възрастните, имат тази смелост, а тези младите, при тях е още по-притеснително, защото се страхуват се да не бъдат някакви изкуствено порязани по пътя, преди още влизането си в полето на науката. Третото, това за литературата. Вижте, ние в България си имаме огромна западна и световна литература, класическа, която е преведена на български език. Да не кажем голяма дума, но почти всичко по света, което е стойностно, си го имаме на български. Така че може да се чете на български, без да се чете на чуждите езици, защото това са чужди автори на български език. Това е първо. И второ, абсолютно съм съгласен, че е голяма демагогия и нечестно да съм учил на български език, като го цитирам на френски, като е ясно, че не знам френски език. Нали така? Така, може би още нещо исках да кажа. А, колеги, за мен е удоволствие, защото такава работа с така присърце, направени рецензии и становища, каквото вие всички правите тук, много рядко се вижда като научно събитие. Това е една истинска защита на малка докторска дисертация и всички участващи са направили най-доброто от себе си. Това също искам да го кажа, защото станахме много мошенническо общество. И има много дисертации, където това нещо не се прави както трябва. Така че поздравления и за журито. Калояне, пожелавам ти да напишеш книга. Страшно хубави неща, като акценти и препоръки. Нали, в каква посока нещата да се детализират и да се доразборят. Разбира се, една книга не може да бъде 212 страници, една книга почва от 400 страници нагоре. Истинска сериозна. Аз ти пожелавам да напишеш първата си книга от 400 страници. И аз като представител на публиката бих искал да задам един въпрос на докторанта. Всъщност,
познавам докторанта от Пеленаче, защото съм негов кръстник и съм изключително удовлетворен от ласкавите така думи, които чух по негов адрес. Не само като личност, а и като докторант. Щастлив съм за това, че той, извървявайки този процес на научно изследване, изградил себе си като личност готова за нови научни трудове и книгата, която препоръча професор Мирчев. Смисъл такъв, че той е усвоил средствата и методите за научните изследвания и остава само да ги прилага. За да не бъда многословен, ще се постарая да кажа, да изкажа своя въпрос към докторанта, свързан с темата на неговата дисертация. Аз не съм специалист в социологическата наука. Така доста компетентно и авторитетно си изказах тук членовете на журито и рецензентите. Но може би логически ще прозвучи, бих искал да попитам дисертанта за следното. Според мнение, застъпено от академик Сендов, ние се намираме в момента на компресия на историческото време. В смисъл, че процеси, които преди са се развивали за векове, сега се развиват буквално за години. И тъй като тук става въпрос за обществена трансформация, изследване върху процеса на обществената трансформация, както беше изяснено в процеса на защитата, говорим за едно, както аз го разбрах, триединство на личност, идеи и технологии, бих искал да попитам докторанта тази трансформация, той как я вижда като процес или като краен резултат? И в крайна сметка, според него, кое от тези три неща би било водещо в бъдеще, предвид на това, че напоследък говорим за много нови форми, нови за нашето общество, за осъществяване на своя избор, като компютърно гласуване чрез IT технологиите, или обратно връщане към класическо и добре познатите методи на хартиената бюлетина, което е актуално към днешна дата въпрос. Благодаря за вниманието. Благодаря. Струва ми се, че за първи път имаме на защита на докторска дисертация духовния баща, присъствие на духовния баща, кръстникът на докторанта да е тук. В тази връзка искам да ви кажа, че откакто познавам Калоян, това е от 2009 година, когато той беше първокурсник в нашия университет, до сега, за всички тези години, той много неотлъчно и безкомпромисно следва два пътя. Единият е пътят на духовното развитие, вероятно благодарение на вас, кръстникът му, а другият е пътят на интелектуалното му развитие. Тук присъстват също така и родителите на Калоян. Благодаря ви, че сте тук, за да подкрепите това усилие, което заслужава да бъде подкрепено. Присъстват така и сърбили съм също така и много от приятелите на Калоян, за които аз със сигурност знам, че доста му помагаха морално, интелектуално и всякак, за да завърши този дисертационен проект. За последен път, имате ли нещо да кажете? Или замълчаваме и му даваме думата да отговори? Нямате. Калоян, не заповядай да дадеш отговори на рецензиите и становищата най-напред, след това на коментарите и въпросите от гостите на твоята защита. Уважаема доцент Михайлова, уважаеми членове на научното жури, уважаеми професор Мирчев,
уважаеми колеги и гости. Бих искал най-напред да ви благодаря за въпросите и критичните бележки към дисертационния труд, както и за споделените мнения, оценки, въпроси. Всички те провокират в мен желанието да продължа да работя по това дисертационно изследване. Плюс това вече имам и задача то да се разшири и някой ден да стане книга. Позволете да отговоря най-напред на въпросите на рецензентите, на професор Пейчева и доцент Никола. Приемам бележката на професор Пейчева, свързан с заглавието на дисертацията. Осъзнавайки, че то представлява твърде широка проблемна област и следвайки принципа на фокусиране на изследването, предпочетох дефиниции на основни методически елементи, както и някои допълнителни ограничения на обекта и предмета. На времевия период на изследване, на приложимостта на теоретичния модел, на валидността и представителността на резултата. Всичко това е представено в увода на дисертацията. Ограниченията на изследването, освен методическата си функция по отношение на самото изследване, имаха и дисциплинираща функция по отношение на изследователя. Помогнаха ми да се придържам стриктно към границите на своята компетентност към този момент. Приложеното методическо решение достигна до изследователски резултати, изведени чрез представените в дисертацията теоретично и емпирично изследване, които потвърдиха тезата на дисертационното изследване. Едва след като прочетох съответната бележка на доцент Никова, си дадох сметка, че в заглавието на дисертацията съм представил, че в заключението, на дисертацията съм представил как се съотнасят резултатите спрямо хипотезите, но не съм експлицирал в достатъчна степен връзката между резултатите и изследователската теза. Подобен пропуск отбелязва и професор Пейчева. Става въпрос за отсъствието на доказателствен материал за твърдението, че е налице цивилизационно разслояване в България. Хипотезата за цивилизационно разслояване в българското общество е изследвана от професор Мирчев в Социална динамика и цивилизационно разслояване от 2009. В настоящата дисертация изцяло приемам изложената от професор Мирчев аргументи по отношение на цивилизационното разслояване в българското общество. Съзнавам също и че не съм изразил достатъчно ясно това в дисертационния си труд, но ще бъде направено в книгата. Приемам и бележката на доцент Никова относно статистическите методи за обработка на първичната емпирична информация, които не са задоволително представени в методическата част на дисертацията. Използвам случая да потвърдя, че проведеното емпирично изследване е изцяло описателно и респективно статистическите методи за обработка на информацията са описателни. И в двете рецензии е направена забележка за ограниченост на използваната литература, това за което говорихме. Дадена е препоръка за разширяване на теоретичния обхват на изследването. В списъка са посочени 168 заглавия, които, както отбелязахте многократно, са предимно на български език. Но те са само тези книги, които пряко съм използвал и цитирал. Направих всичко възможно да не се подвеждам да си цитирам цялата библиотека, защото наистина смятам, че не е честно и не е почтено. Теоретичната основа на дисертацията би се обогатила с теоретични постановки и емпирични данни от изследвания по проблематиката от други страни. Но едно от описаните ограничения на изследователския предмет е именно само България. В този ред позволете да запазя тази идея за сравнителни проекции с други обществени действителности за следващи изследвания. Ще премина към въпросите от становищата на професор Коцева, доцент Кирилов
и доцент Михайлова. Приемам коментара на професор Коцева за широтата на понятието граждански избор. В дисертацията то включва личния, потребителския и политическия избор. Сам по себе си всеки от тях предполага отделно дисертационно изследване. Тук направих опит да разгледам и трите вида избор като граждански, доколкото субект на всеки от тях е младият човек в качеството му на граждане. Следвайки системния социологически подход, стигна до решението, че личният избор може да бъде интерпретиран като избор на микро ниво, потребителски на мезо и политическия на макрообществено равнище. Не съм приложил разграничението частна публична сфера при операционализацията на понятието граждански избор. Не съм се водил и от връзката гражданско общество граждански избор. Съзнавам, че при по-прецизен език и по-задълбочени обяснения на подхода за операционализация на понятието, за които споменава професор Коцева, всичко това би станало по-ясно за читателя. Съгласен съм, че всяко поколение има склонност да попадне в илюзията за уникалност на своето време и да възприеме времето си като време на несигурност, тревожност, страх, както пишете в становището си доцент Кирилов. Същото се потвърждава и от редица учени, мислили и работили в тяхното си време от историята на човечеството. В дисертационния си труд правя опит да изследвам причините за настоящите страхове, несигурност и тревожност, които съпътстват действията и бездействията на младите българи, които стимулират или възпират гражданските им избори, без да твърдя, че страха, несигурността, тревожността, причинени от преплитането на съвременните обществени трансформации, са нови феномени на социалната среда или социалния контекст. Присъщо на структурния функционализъм е понятието социална среда. Парадигмалната точност изисква употребата в дисертацията на същото понятие. Съзнавайки това, предпочитам да използвам социален контекст поради факта, че понятието контекст, въпреки че е литературно, ясно предполага съчетание на фактология и нейното осмислене. С други думи, то включва средата и рефлексиите, субективното преживяване на средата. Дойде време и да отговоря на въпросите на научния си ръководител. Трите понятия – тревожност, страх и несигурност – са фундаментални за социално-психологическия контекст на избора и са иманентно свързани. Тези три състояния описват социално-психологическия контекст на избора и са резултат от взаимно преплитането на обществените трансформации, на идеите, на технологиите и на човека. Но както отговорих по-рано на доцент Кирилов, те не са нов феномен. Несигурността, генерирана от обществените трансформации, на свой ред предизвиква състояние на тревожност. Тревожността трябва да се разглежда едновременно и като възможност за реализиране на избор, в опит тя да бъде преодоляна, но и като бариера пред възможността за вземане на решение. Състоянието на тревожност може да стимулира младия човек да извърши дадено действие, но може и да го възприе от него такова. Феномените несигурност и тревожност пораждат емоцията на страха. Несигурността и тревожността са усещания. Те са много по-комплексни от емоцията на страха. Те нямат конкретен обект, за разлика от страха, чийто обект може да бъде конкретно посочен. Социално-психологическият контекст на изборите на младия човек в дисертацията е разгледан през призмата на тези три понятия, като специфичните им импликации наложиха използването и на трите. Запитани младите хора дали биха определили своите избори като свободни, навярно мнозинството от тях биха отговорили с да. Характерно за младия човек е субективното му усещане за свобода. Той не рационализира ограниченията на средата така, както ги усещат неговите родители и прародители. Субективно той има желание за свободни избори, но обективната действителност по-скоро не му позволява лесно и бързо желаната свобода.
дисертацията си твърдя, че политическият избор е еманация на гражданските избори на индивида. Емпиричните резултати от проведеното изследване ясно посочват ориентацията на младите българи към силните на деня. Данните по-скоро позволяват интерпретация в посока на липса на свободен граждански избор. След като отговорих на рецензиите и становищата, ред да кажа и буквално само няколко думи относно това, което сподели с вас професор Мирчев. Ще бъда напълно откровен с вас и ще ви кажа, че днес съм тук пред вас благодарение както на научния си ръководител доцент Михайлова, така и на професор Мирчев. Това са двамата души, които ме хванаха за ръка, в буквалния смисъл на думата, от първи курс, които ми дадоха възможността да се докосна до науката и да направя опит да навлезна в тази сфера изобщо. Спомням си, още може би съм бил първи курс, професора организираше един прекрасен форум Афон. Още там доцент Михайлова стимулира и мен, и много други колеги да се престрашим, да седнем на една такава страшна за нас студентите маса и след доклада на професора и ние да изнесем някакъв доклад, нещо, което ние работим. Дължим много. Дължим много. Благодарен съм от цялото си сърце за подкрепата, за това, че винаги са били строги спрямо мен и са правили всичко възможно, за да ме научат как се прави. Без да се върви по най-близката допирателна, без да се търси лесния път, с много четене, с много учене, с критични бележки, с започване от начало, с окуражаване в моментите, в които съм си казвал, спирам, хвърлям, свършвам. Така че искам съвсем в резюме да кажа просто едно голямо благодаря. Що се отнася до книгата, приемам това професора като отправено предизвикателство. И се надявам, че отново ще мога да разчитам на вашата помощ някой ден това да се превърне в книга, защото е трудно да напишеш 200 страници, а сега да стане книга трябва още 200. Що се отнася до въпроса на моя духовен баща, кръстник, благодаря. Какво да кажа? Темата е голяма. Мисля, че подробно има какво да си говорим после. Ако знаех кое ще бъде водещото за напред, то може би сега щях да съм някъде другаде. Това, което се опитвам и работих в дисертацията си, е, че това са три процеса, които върват паралелно. От авторите, с които работих, нали, всеки си работи в неговата парадигма, използва, нали, задълбочава се в различни ракурси, но не можах за себе си да си дам отговор и да реша кое е водещото. Мисля, че това са три процеса, които протичат паралелно. А несигурността, тревожността и страха, към които се закачих като социално-психологически контекст, са съвременните им особености, са точно причина на това, че процесите, които протичат, които преди са протичали за векове или за десетилетия,
днес са в такава силна турбуленция, че е трудно на обикновения човек да си даде сметка. Знаете, че живеем в режим на фалшиви новини, на борба на най-различни идеологически матрици. Ако направя само едно леко хвърляне, нали, към най-актуалния в момента геополитически проблем, ами, опитвайки се, не мога да преценя кой е крив, кой е прав в този конфликт. Визирам Русия и Украина. Много е трудно. Всички процеси, които протичат, водят до усещането на несигурност, тревожност и страх. В крайна сметка виждате и на локално ниво какво се случва. Вече не знам колко време, повече от 2 години, ние нямаме правителство в този смисъл. И в края на краищата не мога да дам ясен отговор, кое от трите ще е водещо за напред. Но факт е, че разпада на големите идеи, на мета-разказите и отхвърлянето на системния подход, на разглеждането нещата на макрообществено равнище, липсата, бягането от идеята за голямото, с неговите елементи и връзката помежду им, парцелирането на всичко на отделни парчета и стигането до там, че всеки сам си преценя. За това се хванахме. И за това липса на каквато идея, идеологическа матрица, морално-ценностна ориентация или каквото идея. Всяко едно нещо, за което говорим, стига до там, до всеки сам си преценя. Всеки има право на мнение. Що се отнася до електронното и хартиеното гласуване, темата също е много голяма. Моето лично мнение е, че трябва час по-скоро да се върнем към хартиената бюлетина. Като, разбира се, има безброй неща, но това е въпрос на много специфичен експертен разговор. Може да питате после професор Мирчев, той ще ми разкаже подробно. Трябва да се направят различни промени, но част по-скоро тези машини трябва в този си вид да бъдат махнати и да се върнем към хартиеното гласуване. Благодаря. Благодаря на Калоян за дадените отговори в защита на неговия дисертационен проект. Предстои ни предпоследната точка от дневния ред, а именно всеки член от научното жури моля да обяви публично своята оценка, положителна или отрицателна. Професор Кричева, положителна или отрицателна е вашата оценка? Потвърждавам се положителното становище, да. Благодаря, доцент Никола. Аз също гласувам за положително становище. Благодаря, професор Коцева. И аз потвърждавам позитивната си оценка. Благодаря ви, доцент Кирил. Положителна оценка. Моята оценка също е положителна. Имаме 5 за. И тук пише, че мога да поздравя докторанта за това, че току-що решихме да му присъдим образователната и научна степен доктор по социология. Доктор Ян. Честито, доктор Ян. На табелката вкъщи трябва да пише доктор Ян. А не домоуправител. Да бъдете с мен в този ден.
трето